Здравейте, приятели! Не съм се включвал скоро, извинявам се за което, но в най-скоро време ще почна да правя клипове, какво правя и с какво се занимавам. В момента съм на нивата и има някой друг клип, който правих през лятото. Виждате, вали сняг, но това не пречи да направим сутрешна тренировка. Искам да обърна специално внимание за връзването на доматите. Защо ги правя, нали така? За първа година ги правя. Виждате синия сезал, това от миналата година. Връзва ги на възел. И затова след това си имах проблеми. Тази година ги правех, както се казва, на панделка. Виждате. Един път, второ усукване, дърпам и с една ръка е малко по-трудно, но когато съм с двете става много бързо, виждате. Виждате как става, завъртам. Тук малко съм се престарал, но 2 пъти е достатъчно да се омота около тела. Това са домати на конструкция. Дърпам. Готово. Дърпам. Много по-бързо, по-сръчно. И не остава никакви последици, както виждате. Неволята учи. И не само. Правим го, за да ни бъде по-лесно, по-бързо, да няма излишни процедури, нерви, най-вече. Но мисля да се прибирам. Някъде около 2 часа съм тука. Основно бях решил да почиста навсякъде, нали, какво има. Найлони, пръчки, други букуци, хора, рибари, които минават, хвърлят си букуците, нали, покрай нивата. Ето виждате, сега ще ви покажа. Това са от моите неща. Всичко ще бъде събрано, изчистено. Ето сега ще ви покажа и от рибарите. Как не са си почистили след тях. Ето шишета. Хартии покрай реката. Виждате. Това всичко ще бъде изчистено. Днес, утре. Хелчета някакви. Аз такива работи не пия. И така. Да сме живи и здрави. До следващия път.